Значи сега пичите разправям. Идва един приятел при мен, вика, много ме е гадно, вика, той там, моята, вика, няма това, вика, супер ме е шибано. Аре, вика, ай, ходим някъде, вика, дискотека. Вика, тази вечер отварят, нали, една лятна дискотека. Вика, хубаво, ай, какво правя? Аз като някой къде се помоли, аз отивам, нали? После не знам, че съм отишъл, ама и така заради него, защото нали се почувства добре. Вземе се ние, точно са, скъпе са, мъпе са, връснах са долу, молу, от всякъде, нали, разбираш, мишнички имам предвид. Под мишниците се обръснах. Отиваме на дискотека там и клавим. Лудница! Пълно с пи от всякъде чка, някакви всички са наточили, цици, мици, дупита, коси, прически, удара тъчка. И сега седим, нали, взехме си тази един литър водка, там и да порка беше от сега. Отиваме на първа лятна дискотека, някак да стане иначе. По-нове, идват някакви две и викат, моли се, моля, нали, няма свободни места, седне при вас. Хубаво е, чак гледам гастите, кой иска да седне при нас. Аз нали съм човек, не съм живот, ще ги пусна, обаче много грозни горките. Чест ти кам, основната беше на Петко Страшника, малката внучка, първа братовчетка, разбираш, някаква пълна трагедия беше. Пускам ги аз там, казали се на здраве, това, нали, говорят аз сената, викам, ти сега какво мислиш за това, какво мислиш за това, нали, знаме и такива философски въпроси, правя съм много интелигентен, нали? Защото мисля, че да имаш трябва да бъде интелигентен. Защото трябва сега всички са правим, нали, разни мускулатури, такива работи. Важното е главният ти мускул да работи и тук където е, нали? Така. И викам аз нали, тя вика, не знам, нали, много трудни въпроси ми задаш. Викам нещо затруднявам да мисля. Викам, добре, помисли си малко на спокойствие, пък я не отговори на въпроса след малко. И аз се питам такъв въпрос за живота, разбираш. Я питам, бебчо, ще спиш ли с мен тази вечер? Разбираш ли въобще изобщо? И след 15 минути идва на Страшника от родата там, де ти казах, и ми вика, извинявай, обаче отговора на приятелка на не каза на приятелката ми. Отговора на вierката ми е не. Викам, мале, ау, викам, ей, то, заради такива като тебе, тъпи тапанарки, селски селянки, я вика един мой съквартирант, заради такива като тези селяндурки, като дойде някой от София, дет не живее в София, ми живее в Бетоби бензин от София, защото баща му е някакъв инженер на асансьор в Кремиковци. Заради такива като тия, до такива софиянци тук, като се запознаят с вас, после отидат на София, разправят. Мане, те варненки са супер селяндурки. И наистина ще е прав човека, защото как може да говориш така, как може да кажеш, отговора ми е не. Вierката ми каза, викам да се махаш тук овца. И тая вика, аз сега ще оправя, аз познавам управителя. И отива тя при управителя и ма сочи така с пръст и вика, то се да го набиете, защото ме гони от маста. А пък аз съм поканил на маста, аз имам право да изгоня от маста. Той е моята маса, разбираш ли? И отива тя и вече потвърди ръце и ма сочи там на управителя и праща охраната си. Знаеш какво стана? Дори личната охрана на управителя, прегърнала и ми каза, о, мой, как си извинявай. Тая направо съм, разбираш ли? Върнах я в първа клас, първо отделение, детската градина, разбираш, да си пълни с пятък. Просто тя какво си мисля? Тя познава управителя, аз не го познавам управителя. И като замина моят човек, нали, ми се извинява, вика, моля, толстеги, защото няма място, нали, къде ги преместим. И аз като се набрах, аз съм пил 2-3 водки, тя ме там спре с мен, и ти казвам, като се изправихам, аз много бавно ставам, разбираш, 1,97 съм, ставам, половин час се изправям, разбираш, докато се разгъна ударата. И викам, овца, ари ти извика и майка си, да майка за ай разкарай се от тук, какво ще направиш, кого ще извикаш още, дръсло. И тая ти казвам, вече тотално и се разкара цялата игра. Как ти да разкарах, след той стана голям купон, голяма пачанга. Един мой приятел, докато го усетил, ще взе още един литър водка. Бе, хубаво момче, как можете да иска да черпи, да си харчи парите за мен? Но приятел ми стана. И след това още взето нямаше проблем, заведението беше готово. Купона стана обаче такива селянки повече да не виждам, защото честно не знам. Искам да направя едно обращение към нацията, ако му позволиш. Много ви са моля, момичета. Във Варна живеете, не живеете в Узунджово, не сте от село Разстрелци. Дръжте се на положението. Той, че сте сложили един чифт обувки с остър върхът на Селин Дион чехлите и че сте се напарфюмирали, сте се скъпали един път месеца и сте си купили цигарите, някакви вносни цигари сте си взели, дето си ги спестяли парите по 50 стинки в закуски една седмица, да отидете в дискотека да видят, че пушите парламент и пиете една кола цяла вечер и чакате някой да ви почерпи твърдите и се осушвате като заек в каруца. Той въобще не означава, че сте големи пички. Големи пички ще станете като се държите като варненки. Трябва да говорите като варненки, а не като варненки. Не, извинявай. Ай, майка, ще ви моташ. Иска да ви. Ай, че много се изнервих. Чао.